Цялата тази красота, това всичко, което може да се види тук, което е подредено, плодно усилие, творчество и бих казал достатъчно креативност, която си е представила и е тук пред всички нас и е достояние. Бих само казал, че всичко това говори само по себе си за как е било създадено и всъщност това е едно от нещата, което е така доста важно да се отбележи, сме го така акцентирали, че това е най-голямата изложба, която се случва извън на Чехия. Над 150 експоната са представени тук пред нас. Искам само да ви кажа, че сега за тази чаровност, за тази теория на светлина и стъкло, както сме нарекли работно като заглавие, ще се погрижи за всичко това, да има добра атмосфера, да е достатъчно така чаровно и добре излизащо нашата така много мила колежка Роси Бойчиева, едно невероятно име, страхотно, което така в европейски сцени, което се чува не само в България, а и на други места. Роси, аплодисменти за нея. И най-напред бих дал думата на госпожа Женя Михайлова, която ще каже няколко думи, като за начало. Да ви кажа първо добре дошли от Държавния културен институт, културен център Твореца, добре дошли в Пълчи, добре дошли в прекрасното място, създадено през 1924 година и едно национално богатство, една културна забележителност, един групов паметник на културата с национално значение. Много се радвам, че сте наши гости. Уважаеми господин Марчев, областен управител на област Добрич, уважаеми господа кметове, господин Иржи Честечка, кмет на Баларски Мезеричи, госпожо директор магистър Даяна Бодаева, господин заместник кметове, скъпи гости, уважаеми госпожи и господа, представители на средствата за масово осведомяване. Дочакахме, доживяхме и чешко стъкло Твореца. Да съм домакин на най-голямата изложба на чешко стъкло извън Чехия беше за мен не само предизвикателство, но огромна отговорност и безспорна гордост. Както стигнахме до този момент? Благодарение на комуникация, много интересни контакти и дългогодишни приятелства. Всичко започна през далечната 2006 или 2007, се спомням, когато магистър Деяна Бодаева, ученици, преподаватели и най-вече, запомнете това е имало сега, куратора Йозеф Дивин, известен дизайнер, приложник на чешко стъкло, участваха в различни младежки проекти по европейски програми в Твореца в Бълчик. Бях пренена по начина, по който децата се подготвиха и работиха в летните лаборатории в Твореца. Методиката, педагогическото обаяние, таланта, естетиката и професионализма бяха на нивото не на ученици, а на майстори, стъклописци и стъклопластици. Произведенията им бяха приказни и леки, сътворени не само като пластики и цветове, а просто не само по учебен план и на задължителни програми, а с любов и признание. Стъклените пластики и цветовете в тях са особени. Те строят като светлина, вие ги виждате сами, превземат пространства, диктуват настроения, а то е най-вече творчево настроението и морско. Изумрудено, ярко и слънчево. Ако погледнете стъклените пластики по стените, виждате ги всички, вие можете да усетите и да познаете Бълчик. Вилите и къщите на кралица Мария Единбург, морския бриз и синята безкрайност. Човешко стъкло, сътворено в лабораториите на училището по стъкларство в Валашки Мезеричи и вдъхновението на авторите, провокирано от българската красота на един белокаменен морски град и архитектурно-парковия комплекс Твореца. Съответно за това на дните. И понеже съм виждала Бълчик в най-смелите си мечти като малък Холивуд или малък втори Кан,
няма да пропусна благодарности. Така, първата ми благодарност е към господин Цанко Василев. Не го виждам. Който всъщност беше моста и който така ни свърза с учениците и с училището в постъкларство в Валаски Мезерчи, който също участва в тези програми и проекти, и те бяха негови участници. Втората ми е много голяма благодарност е към кмета на Валашки Мезерчи, който господин Ирзи Частечка и заместник кмета, които заедно повярваха, че тази изложба е нещо уникално, нещо красиво, нещо наистина добро и че тази изложба ще се види не само от една малка част граждани или общност, но от една много хилядна публика от туристи, които са от цял свят. Следващата ми благодарност е към Дана. Аз така вече си позволявам свойски да я наричам, защото тя с цялата отговорност и с целият си управленски опит успя да организира, защото знаете много километри за това, идването на тези стъклени предмети и тези стъклени и красиви пластики в двореца. Не на последно място са ми благодарностите към нашето ръководство, т.е. към областния управител, към кмета, които смятам, че утре след срещите си ще предизвикат една нова новина и ще могат с журналистите да споделят какво в образователните програми би могло да се подобри между двете страни. Искам да благодаря и на заместник кметовете на община Сидриево, които са ни гости, които са побратимени на град на нашия град Валашки Мезерчи. Така сега ще дам думата на господин областния управител. Уважаеми господин Частичка, уважаеми представители на културни институции. За мен е чест и голямо удоволствие, че на приветствам се добре дошли гостите от град Валашки Мезерчи. Господин Качехи, извинявам се за произношението на не всички ние имаме отлична възможност да присъстваме на една уникална изложба от стъкло, жестоко пластики, която вярвам ще предизвика интерес и класхита със своето изящество. Най-сърдечно поздравявам младите автори, възпитаници на училището по приложено изкуство в чешкия град и им пожелавам успехи в тяхното творчество и развитие. Поздравявам господин кмета Ирзи Частечка и всички организатори, които имат заслуга за съхранението и развитието на стъкларството, стъкларството на изкуството и традициите в Валашки Мезерчи. Благодаря на домакините в лицето на Културен институт в Валашки Мезерчи, госпожа Жени Михайлова, която направи възможно провеждането на това събитие на територията на нашата област. Пожелавам на всички успех и останал с надежда за бъдещо ползотворно сътрудничество, което без съмнение е в интерес на културното развитие на нашите региони. На добър час, възможно. Так че, дами, панове, важни, вашите приятели, добри годиша. Уважаеми дами и господа, добър вечер. Аз съм тук. Днешни няма ще го така покаждирам да чинам тим, че се дома премишля на тим слава жекнала. Пишу се на папир. Аз, както всяка година, когато посещавам България, винаги си казвам предварително какво ще кажа и се подготвям, пиша своето слово. Така аз потишно тази зима се ще ецът на едно. Така че трябва да ви съобщя, че моята реч има точно ще бъде 40 минута. Ако покажда му вече, кажди рък, а покажда на общо го ирхам в капса, скричено, а не могат от сърца, а то са малци.
Както всяка година, обаче тази моя реч е оставена вкъщи и аз ще говоря така от сърце към вас. Moc si vážíme toho, že tady můžeme být s vámi. Ние много ценим този факт, че можем да бъдем днес с вас. My jsme díky spolupráci a partnerství s městem Sarajevo. Благодарение на нашето сътрудничество с град Сарайево и дългогодишната връзка с град Сарайево. Да. Навязали се до красивих, можна още особних вставу. Ние успяхме да завършим приятелство, лични познанства. Трудно се вижда, че никой не снижа význам с них международних снов. В никакъв случай аз не искам тук да подценя останалите международни сътрудничества и договори. Так, особени подкарвани са почему по народу. Тази лична среща с гражданите на двата народа. Ма, про ту спокрация, ти красна е стави два ключи и знамеш, е какво е най-нуждиши и взаимно смогла. Личният контакт на личните срещи за мен има по-голяма тежест, има по-голямо значение, отколкото каквито и да е сложно международни договори. Та красна дела, която днес видим, презентуи. Тези прекрасни неща, тези прекрасни обекти, които днес, тази вечер, ние виждате. Презентуи ума на умение, чести како те представят способностите на чешките глави и ръце. А вижте, че сполу с унитри мези глас прихази така си умност, дялност на таласка чешка глава. Можете да ми повярвате, че вие просто като гледате тези турби се запознавате с умението на чешкия народ. Бих се добро поликал за всички, които са поделили това, че тази може да остави. Днес искам да благодаря на всички, които направиха възможно от нашето присъствие тук. Аз си вече напълно Цанкаев. Искам да започнем нашата благодарност с господин Цанко Василев. Ръдителко. Госпожа директорката на училището Дана Николаева. Необходимо диги патри, мисли. И моята благодарност принадлежи и към цялата местна администрация и ръководство на двореца. Но алтин пенеш от двореца. Преди всичко лично на госпожа директорката Абидаева и госпожа директорката Михайлова. Аз кончим на постъпция на Родия Павло. И аз защото обичам театъра с последните свои думи към вас. Ще завършим. Ощава дики никому, като Йорко Франсуа Бион, е станала агресив позади, а притом само на една реша. Може би като Франсуа Бион, който винаги е бил така в по-задна план, но е писа прекрасен и стихуван. Това е Йозеф Дивин. Това е Йозеф Дивин. Христо там в Полстари. Който стои така в далечината. Няма на сенца китара. Няма китара. Пише на върша. Пише стихотворение. А всичките то красни деца възникали под его дозорен макулатор. Но всички тези прекрасни обекти, тези прекрасни стъклени предмети са възникнали под неговото ръководство и лично негови са част от тях. Když se vracím domů z Bulharska, vždycky svým blízkým vyprávím. Когато се връщам вкъщи в България, винаги разказвам на своите близки. Красна на Бухарска. За прекрасния български народ. Его история. За неговата история. Его процвети лидер. За неговите трудолюбиви хора. А мога си прие, аби тата спорта пробирала и надава. И моето искрено желание е това да сътрудничество да продължи и по-нататък. Много се ме теши. И с нетърпение очакваме нашите следващи. И по-покончено своя политическа кариера. И след завършването на своята политическа кариера. Трябва да съм недостатъчно да наближи. Този момент просто им съвсем наближава. И във вам помага да го винаги ще ви помагам и ще
поддържаме това взаимно сътрудничество между двата града и между България и Чехия. Даме бомба, важни български приятели. Дами и господа, уважаеми български приятели. Благодаря ви за вниманието. Уважаеми господин Марчев, уважаеми господин Частичка, уважаеми господин Марчев, участници, гости и приятели. От името на кмета на община Севлиево, доктор Иван Иванов, и от своя име искам да ви поздравя за превъзходната инициатива. Днешното забързано ежедневие всички имаме нужда от малко красота, която да ни откъсне от ежедневните грижи и еднообразие. Ние ще ни в тото успехаме часа, който ще бъде на красо, бяхме са на английски, уважават красни лица. Благодаря ви за прекрасните емоции, с които вашата изложба успява да ни дари. Дякую за жена на една поцитли, къде нас като става в Козуя. Искам да изразя радостта си, че в резултат на нашето приятелство между двата града, Севлиево и Валашки Мезериче, през есента, когато са празниците на нашия град, изложбата ще гостува и ще имат възможност всички севлиевци да се запознаят с нея. Хочу изразить свою радость, что обучение места Севлиево се було много снато висока подива. Продолжение в září було в дни места Севлиево, тато висока буде в Севлиево. Искам да поздравя учениците и техните преподаватели за вложения труд, усилия и ентусиазъм. Хотела бих поздравить жаки Спарской школы за их пилини смагу витежить такого красного предмета. С които съм сигурна, че ще продължите да работите и за напред. Съм си листа, че они буду и надале развият свое умение. Бъдете се така свежи и идейни. Въобще така детски нападите, а свежи. Пожелания за много вдъхновение, усмивки и успех. Научим се с вами с чани, и още веднъж успех на изложбата. И ще е много въпреки, като ви стави успех. Уважаеми господин областен управител Нетко Марчев, уважаеми госпожо директор Жени Михайлова, уважаеми господа, кметове Ежи Частичка, Николай Ангелов и скапи гости. Позволете ми да ви приветствам с откриването на международна изложба на чешко ателиерско стъкло, изработено в Средното стъкларско училище Валашское Мезиричи, която откриваме днес в Българския Вълчик. Изложбата, която е най-голямата в досегашната история на училището, ще бъде показана и в градовете Добрич, Варна, Севлиево и София, където ще бъде закрита. През тази година училището ще празнува 70 годишнина от своего създавания. Това възниква през 1944 година в противовес на останалите чешки училище под стъкларство и от самото съосноваване е гарант за високо образование по стъкларските специалности в Моравия. Основано като стъкларско училище през 90-те години, то успя да се превърне в художествено училище, което надхвърли рамките на традиционната образователна институция. През последните 5-10 години то значително промени своя облик. Докато в миналото училище
подготвяше своите ученици преди всичко в традиционните учебни стъкарски специалности. Днес то е насочено към дизайна на стъкло и откри нови учебни специалности, като живопис, промишлен дизайн, профилен и графичен дизайн и художествени витражи. От своето създаване училището претърпя дълго развитие, въпреки че през цялото време на своето съществуване основаваше своята стратегия върху традицията на художествените занаяти, самобитността, качеството и творчеството, начало и следователската дейност, познанието, образоваността и международно сътрудничество. Със своите производствени ателиета, обогателни работелници и художествени ателиета за живопис, дизайн и стъкло се превръща в уникална институция, която пренася за издигането на художественото образование в Чехия. Училището получи награда на Czech 100 Best е от 2009 година е активен член на мрежата на училищата ЮНЕСКО. Пред това преподавателите ательери оказват огромно влияние върху културното развитие на региона, върху изложбите и състезания занятия между творбите на учителите и учениците, които успешно представят град Вайстен с речи и цялата област Рим на международните форуми. Изложбата, която откриваме днес, е върхната точка на 12-годишното сътрудничество на училище и град Севлиево и 4-годишното скултурен център Двореца и фондация Форма СФФ. Представяме близо 120 творби на ученици и двама педагози Йозеф Гивин и Ондрей Стенадел. Ще видите стъклени експонати, произведени в наши работилници, гравирани с пясъчни орнаменти, рисувани и други, а също витражи. Училището разполага с собствена патентована стъкларна, развита в рамките на Глас Център, химическо-технологична лаборатория, която са сътрудничи повече от 15 години с научни средища и стъкларни ферми в целия Европейски съюз. Експонатите са подбрани лично от госпожа директорката Жени Михайлова, Цанко Василев и Йозеф Гивин. Изложбата стана възможна благодарение на финансовата подкрепа и сътрудничество на много институции. Национални културен център Дворец, Министерство на културата на България, на представители на градовете Валашските Месежичи, Балчи, Добрич, Севлиево и Злинска област. Безкрайно ценим тази подкрепа и вярваме, че изложбата ще ви вдъхнове и за нови перспективи на сътрудничеството между нашите страни, който винаги са били свързван от културните традиции и човешки и приятелски отношения. Искам да благодаря и на всички хора, които са своята почтена работа допринеса реализирането на изложбата. Позволете ми да предам всички участници поздрав от учениците на нашето училище, чието произведения представяваме. Вярвам,
че сами ще се убедите в качеството на ученическите творби и на творбите на техните педагози. И ще имате в тези прекрасни пространства на двореца незабравими мигови. Благодаря за внимание. Věřím, že společně dnes strávíme nádherné chvíle mezi pracemi našich studentů a pedagogů. Věřím, že ještě přikážeme nezapravými někoho dnes mezi tezi krásivý rábotí našich studentů a pedagozy. A dovoluji si zahájit tuto výstavu. Molím, rozřešte mi, da odkryje zložbu. V nádherných prostorách Kamenného paláce. Прекрасната зала, камена зала в Вълчик. Дякую вам всем за то, че сте важили свой час и пришли се с нами потешить дили студенту и педагогу. Благодаря ви много, че намерихте време и дойдохте тук да видите тези прекрасни произведения на нашите ученици и педагози. А паматуйте се, že kdokoliv z vás zamítá do Valašského Meziříčí, existuje tam škola s bohatou tradicí, ale především s přátelskými vztahy nejen studentů a pedagogů, kteří vás vždy rádi uvidí a uvítají. S radostí vás posrečím. A jenom na závěr. Naše škola je nejen UNESCO škola, ale má řadu patronů. I sega samo kdo završuje tvoje řeč, naše učiliště má mnoho pokrovitelů. A při jedné návštěvě naší školy Tomáš Baťa řekl. И един от тях е Томаш Батя, или беше Томаш Батя, и той при едно от посещението на нашето училище каза: за всеки успех в света, за цели успех в света, вдячим своим рукам. За всичко, което съм постигнал, съм постигнал благодарение на своите ръце. А вярвайте ми, че всичко свое богатство имате в вашите ръце. И искам да ви кажа, вярвайте ми, всичко е в вашите ръце. A já vám přeji, aby se vám dařilo. Želáji, da vy vrví, da imate úspěch. A věřím, že se tady budeme setkávat daleko častěji. A věřím, že se srečteme s vás tu mnoho počestě. Myslím si, že slovo už bylo dost. Myslím, že večer dost odvorím. A přeji vám všech krásné zážitky při výstavě. Poželávám příjemné přežívání v rámci na výstavě. И благодаря за вниманието. Възможност е открита. Каня ви най-любезно да си вземете по чашка вино и да разгледате на спокойствие. Просим да си вадите си вино, а в клипа се подивайте на изставу. И тази стъклена ферия няма как да мине без една друга чаровна ферия на тия малки грации. Така че нека да ви обърна внимание към сцената, докато си вземате чашка вино и разгледате всичко това. Малко да си към.